на Survival и ще почне нов свят, защото стария нещо ми се направи с настройките. Да. Добре, и почваме. И какво да видим? Пещера. И кол... Не. Сигурно вътре има кол. Едва ли не. И не ни се падна според мен толкова хубав байон. Не го предпочитам толкова много. Много планини и трудно се каже. Аз виждам по-раните, особено снежните байони. Не може да стигнем по-нагоре. Не знам, доста интересно, че светлияни, защото аз много рядко виждам. И ще се... Няма да започна да живея, да почна да си изграждам къща тук, защото не ми харесва байома. Някои са ми казвали, че излизат повече зомбита, а пък други, че паяци. Ти идват отгоре от дървета. Но истина не съм сигурен и затова ще отидем натам. Ара бе. И ето планина. Планини. Ще отида да взема тиквата. Извинете, че ми лагва, ама телефона ми нещо му останало и трябва да му го преинсталирам. Хора, аз няма да правя къща отгоре, а после на къща. Не знам защо, просто първа нощ не се оцелява. Така и ето и сега да почнем да изграждаме подземния етаж. Стълби ще направим. Но чакайте да видим какво ще ни трябва. Огради. Което не ни трябва. 6. Така и не знам защо направих. Не знам, по-нататък ще играя други игри, но първоначално почвам Майнкрафт. Не знам защо, просто си игра нея повече. Често играя Майнкрафт. Иначе ще правя клипове на Clash of Clans и на тем подобни. Защо ли не взех дърта? Защо игра с кръпче? Извинете, хора. Сигурно като съм дадох на един приятел да играе и сигурно ми го сменил. Не съм се усетил. Ето, че ни е било нужно трета ограда или пък не. Днес доста интересна
Сочка в училище. И едно момиче е казало на друго, че да си върне някакви пари. Тя му казала, че няма и ще му ги върне след година. Нещо доста странно. И добихме първото животно. Защо не сложа търт, за да влязам в къща? Не знам. Искам да намеря овце веднага, защото не обичам да е нощ. Така, извинете хора, ще се върна след малко да изтрия някои неща, да би толкова играта и хора, върна се, да не стават такива грешки. И мисля, че не е правило. И това да овца, аз отивам да убия. Аз пак ще спра клипчето и ще си видя какво му има на този телефон до тогава. Така направих си чет и печка и до половината и ще нахна тези пакетите и да. То се става и аз бях Суперплей и до следващия път. Чао!